Днес ще се опитаме да орем вече, макар че е много сухо, и ще ви покажа плуга, както всичката техника почти е от старите. За щастие, както казах и в по-ранните клипове си, имаме техник, така че лицето на баща ми, така че ще станат нещата, няма къде да иде. Few moments later. Така, както и очаквах, нищо не стана с орането, много е сухо. С това ще продължим с косенето. Имаме още малко. Ако не сте гледали предния епизод, в канала на AgroTV може да го намерите. Последвайте ги и там качваме епизоди и ще се опитаме да развиваме и нашия YouTube канал по-често. Качваме образователни видеа на тема земеделие. Днеска аз съм на смяна и имам същите задължения, които трябва да постигна, и те са да укъса едно място и да го подготвим и него за оране. Първо да забера приятелче и колега по земеделие, Вилянката, и него сте го виждали в предишни клипове. Имам да го забера. Така, Вилянката е тук. Действаме и учиме да зареждаме нафта и да действаме по план, да видим как ще тръгне работата днеска. Така, вече пътуваме към мястото и съседното село. Заредихме гориво, да сме сигурни, да не вярваме на разни тук датчици и табла. Пътуваме, ще се включим направо от самото място, да ви покажем отново какво е било и какво ще се случи. Най-лошото на това място е, че има стара капка, която се вплела в момента в трибата и ще е много трудно изкарването. Хубаво е да я изкараме, няма да я ползваме с до година, ама все пак трябва да изкараме, да не се оплете по ножовете на мулчера. Ще видим как ще го направим, ще се включим по-късно. Вече сме на място, даже почнахме да действаме. Така изглежда в момента място. Това е състояние. Тук на това място имаше един междинен фасул, по-точно експеримент, защото всяхме го в едно време, което по принцип не се сява фасул, но опитахме, с това казвам междинен фасул, и продължаваме да действаме, ще видите крайния резултат. Ето, мястото е готово вече. Няма ни тревичка, всичко окосено, надробено, следователно. Силно казвам надробено, има някъде, дето само го заглажда и тревата не си умътната. Някъде той е окосена, някъде е коси по-високата трева, прави наситно, другаде си остава, но за това трябва сега да пуснем един чизел. Със сигурност няма да се случи днеска. Много прахоляк. Не. Както и да е, това отделен въпрос. Така, утре, други ден, минаваме едно чизелче. И не само на това място, хубаво на другите места. Да се заравни, да се изкара масово от тревата. И оттам вече чакаме време за стане, да почваме да орем. Надявам се да видим тази година какво ще решим преди орането. Имаме някакви идеи за обеззаразяване на почвата. Като дойде време, ще ги споделим с вас.
За сега тръгваме си. Отиваме към село. Вилянката има едно място, колегичката. И него да го окосим. И в 3:30, в момента е 2:40, имам някакъв курс финансов. Машала, бах земеделец. Да си поговорим на теми, които на мен изобщо не ми са понятни. Ще видим. Да пробвам. Ето мен отново, включвам се, чакам в 8 часа. Можа да снимам кадри от косенето на нивата, която беше на колегичката Вилян. Оправихме я бързо, качествено, всичко е топ. Консултацията мина що годе добре. И така приключихме деня. И се надявам клипа да ви харесва. И очаквайте скоро новите обработки от нас, която е орането, последната обработка за годината. И така най-вероятно ще затворим сезона, нашето лято. До чуване!